Това е версията на Android 2.1. Както виждате, върви върху HTC Polaris. В случая това, което ползвам аз, е модел на XDA с малко по-добри технически характеристики, отколкото стандартния HTC, но може да го намерите под кодовото име Polaris. Както виждате, всичко започва с един нормален десктоп, който е интерактивен и широк в своите страни. Има много уиджети, както виждате сега, това в случая тук ми е Facebook уиджета. Може да виждате реално неща, които преглеждам. Разбира се, след това имам време, новини. Ако искам да добавя нещо, тогава просто задържам с пръста и това, което получавам в добрия случай е дали искам да добавя още един уиджет или не. Сега в случай няма да добавям, връщам се вляво. Както виждате, всичко работи доста бързо, наистина впечатляващо. Уиджет за YouTube, неща, които съм добавил, календар, стандартните неща. Сега, както бихте могли сами да видите, все пак това е телефон, една от най-важните му части, разбира се, използваме телефона. Всичките контакти се синхронизират през Google, което е ценно. Ако влеза в тях, може да видите наистина реални мои контакти. С голяма скорост, наистина никакви проблеми. Ако цъкна на някакъв контакт, имам вариант за SMS за обаждане, разбира се, мога да се върна винаги назад. Ще ви покажа браузъра. Стандартно се, разбира се, като страница по дефолт се зарежда Google. Виждате, пише, не знам дали се вижда на камерата, местоположението се засича веднага, включва и Google Latitude. Този телефон е направен да работи с интернет, да работи с Google, което Google така или иначе е нарицателно на мрежата. Не знам доколко се вижда това, но ще ви дам някакъв пример да отворя някаква страница, просто да видите като навигация. Сега, тук може да търсим ключови думи, някакви неща, които аз съм търсил преди, или мога да пробвам нещо различно, да отворя сайта на CNN, ще пробвам. Вижте, веднага го намери, искам го, да би трябвало да се зареди. Разбира се, понеже моят телефон не е толкова модерен, няма варианти да се връща в Landscape сам, но мога да го направя посредством някакви команди. Браузър е много добър, между прочим, наистина по-добро от всичко, което някога е излизало за Windows Mobile. Ако аз отворя Mobile, който има плагин за мобилен браузър, ще се отвори като мобилен сайт. Иначе би трябвало да изглежда така, предполагам, как изглежда нормалния CNN. Сега няма да ви показвам, YouTube не е проблем за Android 2.1 и за телефона, разбира се. Сега, поне по отношение на телефона ми иде малко нагоре като модел, защото все пак това е стар телефон. И имайте предвид, че това в момента работи под харата емулация, т.е. не е наистина Android правилно да се отвори. Сайта надолу, нагоре. Казва ни, че с двоен клик може да видим малко повече информация по самия сайт. Да се зума, нека да проверим. Да, ето сайта се отвори. Правда, ви трябва да изглежда нормално. Добре, аз ще го затворя. Сега ще покажа нещо друго интересно като приложение. Това е така наречения Market, Android Market. Нещо подобно на Apple Store, с който може да си купуват различни приложения. Тук има доста приложения, които са безплатни. Разбира се, те имат платени версии. Ще инсталирам нещо, за да видите как се случва. Това съм го инсталирал, това също. Така. Хайде ще отидем на Games. Избирам си Games, съответно да. Arcade. Добре, нека да изберем нещо. Примерно шах за Android. Съвсем разбира се, тество го правя. Виждате, така доста приятен интерфейс. Наистина работи бързичко. Някакъв шах, карти.
Едва ли някой ще седне да играе, разбира се, но нека да пробваме само просто за... Ето това е интересно, едно судоку мога да си сложа там. Така, гледам, че програмата е free. Кликвам на нея. Обяснява, че това е една open source игра. Искам да се инсталира, давам на install. Обяснява в момента кои модули ще ползва. Storage и Network, давам на OK. Сега пише, че ще се даунлоудне това, което сме пожелали да инсталираме. В този момент вече наистина това трябва да върви горе. Виждате този процес, ако отида. Ето, виждате Open Sudoku. Да, то дори вече даунлоудне видео. Ще пробвам надолу да видя. Някъде тук трябва да се намира новото приложение. Да, Open Sudoku зареща. Така, който може да види. Няма дали се вижда на камерата, но това е едно доста голямо судоку. Нямам желание да го решавам. Ето го. Така, доста бързо работи, между прочим. Името при тази казах, това не е в момента native режим на телефона под емулация. Ще ви покажа как работят картите. Виждате прекрасна локализация. Показва къде съм в момента. В момента това нещо работи с AGPS. Така е една доста добра скорост, наистина. Вижте, има така, доста рано ли се вижда, доста интересни неща. Показва наистина от всяка една точка какво се намира наблизо, какво се намира малко по-надалече и дали, разбира се, има Street View. Така, все неща, които са ценни. Има различни слоеве, тези, които сме свикнали да ги виждаме. Има слой Bus, разбира се. Има и още слоеве. Има Wikipedia слой. Wikipedia слой съм го виждал на една Motorola. Много интересно нещо. Нека да видим дали ще тръгне сега. Много Wikipedia и This Map View. Добре. Дори да го намалим, няма варя. Тук виждам вече се появява една Wikipedia. Какво е това? Светистите мъчишеници Church. Не знам дали се вижда. Нека да го натисна. Ето, вижте. Много интересно, наистина. Във всяка една посока нещо, ето. Изкарва информация за светистите мъчишеници. Мога да го зумна. Ето самата църква. Шман, видя се. Така, доста функционалности наистина, които са си нормални за Google. Вижте колко много ето сега се виждат. Да видим тук света, да видим повече информация за него, където Wikipedia. И така да всеки един обект, разбира се. Сега има и посоки Directions, което е интересно, ако изберем примерно, че сме пешеходеци там. В момента то ме ориентира как мога да стигна от там. Ето, това нещо наистина е перфектно. Просто с това нещо може да се ориентирате перфектно. Влезах. Сега, благодарение на наистина на Android, така успях да намеря нови неща, които просто да мога да ползвам и са ми интересни. Ето, сега ще ви покажа приложението за Facebook. Прави впечатление, че във всеки един момент имате възможност да управлявате по всякакъв начин това, което ползвате като функционалност. Едно доста завършено приложение с една съответна скорост. Това е общото. Така, благодаря ви.